Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Minecraft да разгледаме. Преди да започнем с разглеждането на днешния мод, не забравяйте, че ако искате още, щупете лайк бутона, абонирайте се като си включите и камбанката, за да получавате известия, когато качвам видео. Както сте видяли от заглавието, днес ще разгледаме мод, свързан с коли. Така. Добре дошли в моят автосервис, където ще ви покажа как да си изгубите кола. И не само кола, още доста интересни неща. Първо нека ви запозная с трите основни компонента, които ще са ви нужни за направата на всяка кола. Това са акумулатор, двигател и гуми. Естествено, че истинските коли имат много повече компоненти, но това все пак е игра. За да си направите акумулатор, ще ви трябват две голд блокчета, едно редстоун блокче, два редстоун торча и три редстоун сравнителя. След което двигателя. За да го направите него ще ви трябват 2 редстоун блока, 1 бутало, 2 камъка, диамант и 3 обсидиана. Стигнахме и до последната част, гумата. Не обаче я има под няколко вида и аз сега ще ви покажа един от тях. Нуждаете се от 8 блока кварц и 1 обсидианче. Наистина много лесна рецепта. След като вече притежавате първите два компонента, реално ще може да направите всяко едно превозно средство. А пък вече в зависимост от това какво е то, ще трябва да изберете и различни гуми. Тук съм ви подредил различни видове автомобили. Имаме линейка, лек автомобил, джип, полицейска кола и пикап. Сега обаче ще ви покажа как да си направите малко по-странни превозни средства. Като колело на една гума. Нуждаете се от седалка, 3 айрон кюлчета и една гума за колело. Като за да направите седалка ви трябва 3 кожа, 2 мастило и 1 желязо. А пък за гумата 4 обсидиана и едно блокче от кварц. След като имате всичките тези неща, отивате и си правите вашето колело. Ето така. Опаля, поставям го и нека сега го тествам. Еха, това изглежда наистина много странно. Реално не го въртя с краката си и изглежда все едно седя. Когато обаче минавате през по-високи тревки, камерата се бъгва. Сега ще ви демонстрирам. Да речем, влизам в ето тази тревка и ужас, абсолютно нищо не виждам. Друг недостатък на мода е завиването, защото не мога да се въртя на едно място, а когато дам наляво или надясно, самото превозно средство направо си потегля завивайки. Нека сега ви покажа как може да си направите и блъскаща количка. Тя е много лесна, трябват ви 3 айрон бара, 2 мастило и 4 обсидиана. Нека си я направим и нея. Ето така. Изи пизи. Вземам я и потегляме. Тя обаче, както забелязвате, е доста по-бърза от колелото и наистина може да се забавлявате много с нея. Ако желаете, може да си направите някакъв ринг и да се блъскате с ваши приятели. Така. Стигнахме до още едно доста интересно превозно средство. А именно, колата на Фред Флинстоун. Не мисля, че има човек, който да не знае за него. Та за да си направите неговата кола, ви трябват 2 гуми, 2 айрон блока и 4 кожа. Опаля, нека направим и това набързо и да ви го покажа. Флинтмобил. Алелуя. Това бебче изглежда направо впечатляващо. И много ме кеви как се въртят гумите, погледнете само. Като някой комбайнер съм. Еха, отивам да жена нивата. Не знам за вас, обаче аз се влюбих в него. Плюс, че е розов. Модът разполага с още превозни средства, като този мотокар, моторна шейна, мотор и ръчна количка. Това е много забавно, повярвайте ми. Качвате се и реално този чичко зад вас просто ви блъска. Което е мега яко, защото дори си движи крачетата. Не знам, но това мога да го правя цял ден. Мега яко е. За моторчето може да си направите писти и да си правите състезания. А пък с моторната шина може да си направите някое зимно трасе високо в планината. Никаква идея обаче защо този мод разполага с модел на Земята и на Луната. Не знам. Но е яко. Колкото яки неща да ви показвах до сега, това също е мега яко. Отивам с това конче тези бели карета да търся своята изгубена принцеса. Не са кой знае колко, но не са и малко превозните средства, които този мод ни предлага. Сами може да си го изтеглите и да разгледате рецептите за всяко едно нещо. Линка мода може да откриете долу в описанието
И това ще бъде всичко от мен. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!